Здравей, приятел. Не съм те виждал 64 години. Ти си си същия. Аз съм устарял вече. Но пак искам да те яхна, полетим над морската шир. Всичко при тебе както си е било. Управлението, водни кормила, стъпка на ветлото. Искам отново да те якна, но няма. Времето си минава, годините си отиват и остават само спомените. Преди цяло столетие българската военноморска авиация разтваря криле и започва да пише своята едновековна история. Първата българска водохвърчилна станция, както някога се е наричала единствената ни военноморска ескадрила, е базирана до Варна. Нейното създаване отваря съществена част от страниците на българската национална морска история – гражданска и военна. Година след началото на Първата световна война, цар Фердинанд присъединява България към тройния съюз на Германия, Австро-Унгария и Италия. Този факт става повод на 14 октомври 1915 руският имперски флот да бомбардира Варна с атака на хидроплани. Оказва се, че това е и първото въздушно нападение над български град. Предвид важността на този стратегически обект е взето решение наистина да се развърне една водохвърчилна команда в рамките на съюзното усилие, т.е. с помощта на германските водохвърчилни структури в рамките на българския военно-морски флот. В пристанище Варна са докарани 4 водосамолета Фридрихсхафен 33 модификация Е. Пристигат германски авиатори. Образувана е и българска структура, която да подпомага действията на тези водохвърчила. И така в началото на 1916 година в структурите на флота на Негово Величество е създадена първата отделна хвъркаческа команда в България, която е в щата на българския флот. Щабът на флота на Негово Величество гледа на германското присъствие като временна мярка. Избрана е група от 26 бъдещи морски авиатори под командата на лейтенант Преслав Ляпчев за обучение в Германия. Първите български морски авиатори успешно освояват летателното майсторство и поддръжката на морското авиационно оборудване. При това част от тях участват в бойни полети. Тогава тия хора са били удивително смели с тази абсолютно несъвършена техника да могат да изпълняват задачите над море. Очудващо е как наистина сме имали смелостта и прозорливостта да погледнем и да видим бъдещето. Това заслужава уважение. Всъщност удивителното на военноморската авиация специално в България е, че ние създаваме военноморска авиация почти веднага след като авиацията започва да прохожда. И то е една авиация, която оперира в изключително сложни условия. Трябва да можеш да излиташ и да кацаш на море. Когато отидеш далече в морето, ти нямаш навигация, ти нямаш визуални ориентири. За тези хора, чието ежедневие е постоянно в неестествена за човека среда, трябва да се разказва. За миналите достижения и днешните делници на морските пилоти. С новите машини, при условия коренно различни от времето на създаване на ескадрилата. От средата на 1916 година е създадена първата българска водохвърчилна станция. Нейното име е България и тя започва да експлоатира първата ни
водохвърчилна база в Пайнерджик, нарочно направена за използване в рамките на съюзните усилия в акваторията на Черно море. Някога, на далечния 1 май 1917, лейтенант Иван Михайлов е назначен за началник на водохвърчилната станция България. Той е морски офицер, завършил пълния курс за обучение на леци в Германия със звание военен пилот-авиатор. Така става факт първото самостоятелно национално морско авиационно формирование. Тази дата се приема за начало на българската водосамолетна авиация, въпреки че датата на бойното и кръщение е по-рано. Първият полет, боен полет, извършен от български екипаж на Фридрихсхафен, е изпълнен на 19 октомври 1916 година и това са старши подофицера Малчев, който е пилота, и неговия наблюдател, младши подофицер Хранков, които излитат за нанасене на удар по една от базите на Антантата в района на Тулч. На 13 декември същата година при разузнавателен полет български екипаж открива вражеска ескадра. Авиаторите атакуват противниковите кораби, те бързо променят курса си и напускат българските териториални води. Тези епизоди бележат началото на бойната биография на българската водосамолетна авиация. Командата и станцията изпълняват задачи, свързани с въздушно разузнаване, с нанасене на удари по важни морски обекти. Станцията има зона за отговорност от Одеса, от Одеското пристанище до Истанбул. Изключителен пример за героизъм демонстрират българските морски авиатори при изпълнението на тези задачи. За съжаление, войната завършва с поражение на централните сили, в които чийто състав е и царство България. Ние сме принудени по силата на Ньойския договор да унищожим цялата си бойна авиация, в това число и българските водосамолети, които са в състав 8 Фридрихсхафена и 2 Румплера. Те са предадени на окупационните комисии в края на 1920 година и са унищожени на летище Божурище. Усилията на флота да създаде самостоятелна своя водосамолетна единица не завършват. Напротив, това дава шанс на първия български конструктор, който създава самостоятелен водосамолет, Григоров, през 24-та година. Необходимостта от притежание на подобни способности кара българските власти да закупят 2 британски водосамолета Авро и 2 летящи лодки италиански Маки, които дълго време служат за целите на държавата в българската черноморска акватория. Дейността на морската ни авиация започва да се възражда истински след 1940 година, когато се изгражда водолетище Чайка. С поверителна заповед номер 132 от 24 септември 1942 генерал-майор Димитър Айранов обявява сформирането на водосамолетно ято на водолетище Чайка край Варна. Откриват се летището и новите хангари на брега на Варненското езеро. Построен е хелинг за извеждане на водосамолетите от морето на сушата. През 1939-та, началото на 1940-та година, в България са доставени 2 водосамолета по плавкови хидроплана тип Хенкел 42 Патица и 2 учебно-бойни самолета Хенкел 60 Тюлен. С тях започват да се обучават първите български екипажи в рамките на Втората световна война, която вече е бушувала, включително на територията на Балканския полуостров. Първата водосамолетна ескадрила, снабдена от 1943 година с най-модерните за своето време хидроплани Арадо 196 А3 модификация, които в своя клас са били най-модерните и най-боеспособни единици по това време. Арадото е притежавало уникални качества.
Това са самолети, които са водили въздушно разузнаване в диапазон от скорости от 200 до 320 км в час. С тези самолети българските авиатори са осигурявали флота до края на Втората световна война, включително след навлизането и на съветските войски в територията на България. Неотдавна бе реставриран корпусът на намиращия се в авиационния музей Крумово водосамолет Арадо 196А3. Направените изследвания от военните историци и авиоспециалисти показват, че този модел летателна машина от времето на Втората световна война е един от малкото запазени в света. Единствено на царство България официално са продадени подобни бойни единици, макар да са експлоатирани и от други държави. След събитията от септември 1944 година на летище Чайка остават да служат летци с завиден летателен стаж и висок боен опит. Те са сред първите инструктори на новото попълнение летци от юбилейния 50-ти випуск на Военно-въздушното училище в Долна Митрополия. Мирчо Калчев е отличник на 50-ти випуск. След производството му в офицерско звание през 1951, младият лейтенант е изпратен да служи в 8-ма разузнавателна водосамолетна ескадрила на летище Чайка. Годините и днес не са в състояние да заличат спомените на стария авиатор. Там като отидох, заварили 12 души пилоти и 8 штурмани. Командира на поделението и заместник командира на поделението бяха офицери, служили в Чайка от основаването ни, 37-ма година. В Чайка тогава имаше 9 самолета Арадо. Задачите основно бяха охрана на морската граница от резовая до северната ни граница, разузнаване за подводни и надводни морски съдове, нарушители на границата. Докато аз бях в Чайка, нарушение на границата не е имало нито по въздух, нито по море. Характерно за морската авиация е, че има два вида кацане. При бриз и леко вълнение, приводняването е нормално осъществимо. Колкото и парадоксално да звучи, при тихо време и идеално гладко море, кацането на водосамолетите по стандартния начин е затруднено. Отраженията във водата пречат на точната преценка за височината на полета. Тогава се налагаше да се прави един дълъг заход, тъй нареченото газ кацане. Държи се волана с двете ръце и се снижава само по прибори. По вариометър, докато се стигне до 1,5 метър в секунда и следващия момент се опира водата. Стават много хубави, идеални кацания. Имало случай, даже пилота не го усеща опирането и се налага по радиостанцията. Командира да казва, отнемай гъста. Нощно време правихме опит да кацаме при осветение с агрегат. Обаче се получаваше много силно отражение на светлината във водата. Като ориентир ползвахме фабрика Христо Ботев във Варна, която се намираше на североизточната край на Варненското езеро. Но това не е било на нас ориентир винаги. Условно, историята на военноморската авиация може да бъде разделена на два периода. Първият е от създаването и през 1917 до края на 50-те години и е свързан с използването на водосамолети. Началото на втория датира от 14 октомври 1959 година. На тази дата със заповед 0651 на тогавашния министър на отбраната е сформирана отделна ескадрила за борба с подводници. От тогава до днес на въоръжение са няколко поколения военноморски вертолети. Отначало ескадрилата е базирана на летище Враждебна, София. За първи неин командир е назначен майор Димитър Георгиев. С тази машина, номер 45,
на 14 април 1961 година от враждебна целия състав пребазирах в Чайка. С това служиме основите на противолодъчната ескадрила. Отначало почнаме с един 1962 година ПВО и ВВС ми дадоха още 4 вертолета Ми-4, транспортен вариант. С тех обучих в сложни условия над море моите летци. Специалните военни задачи беха много. Спасяване на хора над море, спасяване живота на болни на кораба, доставяне на лекари. Ескадрилата създаде огромен авторитет към обществеността на Варна. Прилетени часове са много. От бойната авиация и от гражданска авиация над 6000 часа и е във въздуха без нито едно нарушение. Задачите по мое време бяха съвсем други. Тогава света беше разделен на два лагера. Ние изпълнявахме задачите от времето на Варшавския договор до неговото разтуряне. На въоръжение в ескадрилата основно са различни модификации на вертолетите Ми-4 и Ми-14. За специални операции е доставен и един К-25С. Уникален хеликоптер-разузнавач, който дава информация за разположението на противника. Хиляда и 800 бойни дежурства и близо 4000 часа във въздуха са скрити зад годините действителна служба в авиобаза Чайка за подполковника от резерва Иван Яковски. Гордея се, че е летял на всички вертолети, които са били на въоръжение в ескадрилата. Ми-14ПЛ. Вертолет създаден с основно предназначение борба срещу противници от подводни лодки. У нас той е на въоръжение от 19 януари 1979 година. На него имам пролетени повече от 500 часа с изпълнение на всички характерни задачи. Денем и нощем, в сложни летнични условия, голяма доза сигурност вертолетът внася със своята качество за кацане на вода. Има ли друг хеликоптер в света, който може да каца на морска повърхност? Няма такъв вертолет, който да каца на вода. Това се изпълняваше регулярно с почти всички машини, включително и 809 от тях, като това се изпълняваше от всеки един екипаж. За мен прости задачи на море няма, но особено трудни бяха тези по разузнаване, целеуказване на противника, следение на групировките на противника от Босфора и аварийно-спасителните задачи. Един такъв пример, конкретен пример, беше зимата, когато с помощта на този и други вертолети от тях, ние спасихме 76 човешка живота, изварихме ги от снега, от вихрушка. Последният полет от днешната спасителна акция на хеликоптера на военноморските сили приключи в 18 часа. На притиснатите от снежната покривка жители на село Каменар бяха доставени хляб и продукти от първа необходимост. По радиото научихме, че с този полет се превозва и болен нуждаещ се от спешна хемодиализа. Нямам думи, големи момчета, 2 км са поносили през нивите. Страшни момчета, Господ да е да им дава. Станах командир средата на 2011 година в една много тежка обстановка. Близо две години летците от нашето военно формирование не бяха изпълнявали полети. И това се дължеше не на нещо друго, а на факта, че машините на Ми-14 се нуждаеха от капитал възстановителен ремонт.
Междувременно беше сключен договор за доставка на вертолетите Пантер и през есента на 2011 година получихме три прекрасни вертолета Пантер. Имаше и още една трудност, която направи обучението не съвсем лесно. Другото беше езиковата бариера, третото беше необходимостта от летене на английски, т.е. допреди това въздушното пространство беше управлявано на български тук при нас. Обучението, което получихме от французите, беше базово. Само в рамките на, може би, половин година всички наши колеги започнаха да летят на машините. Смея да кажа, че нивото на личния ни състав е наистина така завидно добро. Не можем да се оплачим и от гледна точка на ресурсите, с които разполагаме. Може би така сме един не лош пример за не много добрата действителност в страната. Така с гордост мога да кажа, че създавахме една нова способност в българската армия. Това са пловците-спасители. Пловците-спасители, такива каквито сме виждали по телевизията, които като екип от вертолета се грижат за спасяването на хората в морските пространства. Ето това с гордост можем да кажем, че военноморските сили го направиха първи, а понастоящем вече имаме и център за обучение на пловци-спасители в рамките на военноморските сили. За тези вече 100 години авиобазата е видяла и е преживяла много неща. 15 секунди, лампата светна, правата нормална. Права на електрическите параметри, акумулатор, генератор 1, генератор 2, инвертор 1, инвертор 2 остава. Важното е обаче, че всяко едно превъоръжаване е било с най-съвременната авиационна техника за момента, както е и сега. Преживяла е една война, преживяла е няколко трансформации на политическата система, което, както знаете, се отразява обикновено негативно на подготовката, на мотивацията на състава, но въпреки всичко е оцеляла. Оцеляла е, защото е и уникална за България. Единствената ескадрила и авиобаза на нашето Черноморие. Уникална е заради хората си, заради любовта на тези хора към професията, успяваме да се справим с поставените задачи. Трудно бихме могли да си представим всичко, което остава скрито дори само зад един полет. В един единствен летателен час, който всъщност е върхът на подготовката, са заключени десетки часове наземна работа от инженерно-техническия и осигуряващия състав. Логистици и метеоролози, ръководители на полети и диспетчери, свързочници и щабни работници. Всичките денонощно доказват своето високо професионално аз и на земята, и в небето. Нашите екипажи, можем спокойно да кажем, че са освоили на изключително добро ниво този тип техника, изпълняват всяка година нови и нови задачи, увеличавайки способностите на нашия флот. И е много важно да се знае,
че ние предвиждаме развитието на военноморската авиация и за бъдеще. Защото ние искаме да имаме силен военноморски флот. И в проекта, който е заложен за придобиване на нов многофункционален модулен патрулен кораб, ние сме предвидили той да може да има базиран на него хеликоптер тип Пантер. Това е гарант, че ние ще имаме силна военноморска авиация с много повече способности и силен военноморски флот. Всъщност пилота винаги е пилот. Пилота е нещо, което е целеустремено и което върви напред и нагоре, за който няма ограничение. Той е свързал съдбата си с небето, а небето е един простор. Това са хора с просторни души. Смели хора, които могат да управляват риска. Това са и неизключителни хора. И това винаги ще бъде така.